сега ще покажа по колко наистина лесен начин може да се пазарува, когато сте забравили картата или като цяло не ви се занимава. Всичко вече е в телефоните ни и става изключително лесно чрез Settle. Сайтовете, с които работят Settle, имат ето тази опция, натиска се Settle и продължаваме напред. Появява се ето този QR код, който трябва да сканирате от приложението, което сте си изтеглили на телефона. Отваряте си приложението и буквално от меню ви излиза възможността да сканирате с QR код. След като си сканирате QR кода, ви изпраща известие в приложението и буквално плъзгате по ето този начин и вече всичко е платено. Сега остава само да дойде поръчката от дома.